Днес реших, че ще правя влог, който все още почти никой не гледа, но все някога това ще се случи. Преследваме мечтите си, вярваме в тях и така. Днес ще излизам с моя приятелка. Сложила съм си сенки, спирала вече и червило. Ще да е хубаво да снимам докато го правя, но аз сега реших, че ще снимам влог. Мислех да съм с това, не и с това, само с това, но вече не искам. Затова е време да си търся дрехи. Между другото, времето е много хубаво, пече слънчице и това е супер. Не знам защо гледалото ми е замацано, като бърсах. Бърсахте. Изобщо си нямам на идея какво да обличам. Сега си търсим аутфит. Това е толкова трудна задача. Сред милион дрехи нищо не ми харесва. Скъпи, искам дрехи. Не знам какво да си облека. Така. Тада! Това ми е аутфита. Ама да може да оправим всичкото това. Все пак. Трябва да е подредено. Дами и господа, вашите аплодисменти за песента "Шоколад" и Deep Zone Project. Най-сладките панталонки. Прибираме дрехите. Добре. Любим парфюм. Крем за ръце. Добре, както и да е. Не ми гледайте ужасните ногти и пръсти. Това е моята драма в живота в момента. Не бъдете така. 5 минути трябва да тръгна. Трябва да изчистя в стаята, да пусна пръсмокачка, да правя кучето. Аз седя и ви обяснявам вместо да започна. Чистих и закъснявам. Ето ми е чантата с розовото гелче. Готов ли си, Макс? Готов ли си за разходка? Какво гледаш така? Айде, има да опишкваш колко си искаш дървета. Хора, аз нямам куче, имам кон. Тръгнахме. Вървим, кичаме. Идваме. Йоана, идваме. Йоана, тичам за теб. Хора, не знам как успявате да имате толкова хиляди гледания и последователи. Ще ми си на мен да ми се случи най-после това в живота. Първите ми 2 влога с по 30 гледания в YouTube, по 300 гледания в TikTok. Като цяло в TikTok всичко ми е по 300 гледания. Макс, пак ли? Какво му стана на това куче? Хайде! Всичко ми е с по 300 гледания и не знам в мен ли е проблема. Скучна ли съм? Не съм скучна. Нещата не са скучни, които качвам. Не знам какъв е проблема на алгоритъма на TikTok, YouTube и на хората с мен. И аз искам да си имам своя аудитория, за която да приказвам, да говоря, да снимам. Обичам да снимам, обичам да се снимам, обичам да говоря само да има за кого. Така че може да ме последвате. Той спрял на пешеходната. И аз с това кученце как да пресека без да изляза на главната улица и да ме сгазят като
шишаркала. Разбира се, че му се развиках. Скарах му се. Много ясно. Добре, че беше с отворени джамове да ме чуе. Друго важно нещо, което ще обсъдим по пътя е това да се обичаме каквито сме. Всичко е поправимо. Така че, може да се обичаме такива каквито сме. Важното е аурата ни да е хубава, цветна. Моята е розова, надявам се. Червено е, минавам, няма никой. Така, това не го правете, да минавайте на червено. Хора, трябва да се обичате наистина. Да се обичате такива каквито сте. Момичета, красиви сме всички, всяка, както и да изглеждаме. Ние сме красиви. Трябва да се обичаме и да се чувстваме красиви, защото всяка една го заслужава. Само къде ми дойде да говоря за това, може би защото постоянно се оглеждам като снимам. Срам ме е да снимам, въпреки че много искам, но ме срам и постоянно гледам как изглеждам. Но хора, това съм аз, така че ще ме гледате такава, каквато съм. То всъщност аз имам проблем с това, не вие. Ще си изпусна трамвая. О, шит! Ох! Това е Макс в трамвая. Макс! Макс! Спокойно. Дишай. Мисля, че му харесва да се вози и да гледа през прозореца. Нали, Максуело? Виждаш ли какво ни е на хода? Аз забравих да снимам край на влога, затова го правя сега, на другата сутрин. Но като цяло си прекарах супер с моята приятелка, говорихме си, разхождахме се, Макс е щастлив от разходката. Така че всичко мина по план, по моя добър план. И да, благодаря ви за вниманието. Може да се абонирате, може да харесате, може да коментирате. Аз ще продължа да качвам всякакви такива клипове, дори от всекидневието си, ако на вас ви харесва, ако има кой да ме гледа. И да, чао!